Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще разгледаме и ще реагираме на един доста интересен и за мен неочакван дует, но пък се надявам да бъде успешен. И това е Зарежи го, маме, на Доника и Теди Александрова. Виждам, че музиката отново е на чужденец, мисля, че е румънец, което ми подсказва, че може би песента ще бъде кавър. Както последните няколко на Доника, особено в Хитмикс. Мисля, че Да съм твоя беше кавър. Но Галена така в последно време доста кавър и пуска. Не Доника, извинявам се. И нямам търпение сега да видя какво са решили да ни представят те двете. Затова нека да започваме и заедно да видим дуета на Доника и Теди Александрова. Музиката и аранжимента са за мен най-силното нещо до сега в песента и според мен така и ще остане. Започвайки с куплетите и на двете са много интересни, много нежно изпяни. Както мисля, че съм ви казвал, за мен на Доника се дават много високи песни като тоналност, например пиана, тик-так, куршум, дебюта й. И мисля, че тази всъщност е точното попадение за нейния глас, ако мога така да кажа. Звучи много чисто, звучи наистина, буквално това е думата, чисто и определено много нежно, особено с намесата на Теодора и нейния глас. Припева като бит и като музика е окей. Харесва ми, зарибяващ припев е, но лично за мен той не прави тук песента. Всичко останало да, което чухме до момента, но припева съм 50 на 50 за него. Доника с тази каубойска визия много ми харесва и определено видеото е много добро и много ми харесва и не знам, искам да видя кой го е снимал видеото, защото забравих. Само секунда. Скерлев. Очудвам се, защото Скерлев го виждаме само при едни определени имена. Едно-две имена и до там ясно защо изглежда така добре. Mommy.
Много ми е интересно дали това е пряко свързано с някой и реално случка в живота им, или просто са решили да се закачат с ума на масовия почитател. Ох, тя е Теодора. Добре, изгледахме видеото, чухме песната, сега знаете за какво е време, за обобщение. Като цяло е една от тези свежи летни песни, за които ви говори от няколко реакции на сам, които ни се предлагат в последно време такива песни. Определено обаче за мен припева е някакси по-лежерен. Смисъл такъв, че всичко друго е повече от припева. Като цяло песента ми харесва. И двете си пасват много добре, нещо, което не очаквах. Видеото, между другото, то също силно ме впечатли колко, как да кажа, изчистено и красиво е. И дори толкова близки кадри има, а по принцип има някои такива, нали, и изпълнители, които отблизо, нали, а има и такива режисьори, които като снимат от близо, после изглежда изпълнителя малко като ударен. Но определено тук, в близките кадри и на Доника, и на Теодора, съвършенство. Много ми харесва видеото. Песента също ми хареса, но не е за десетка, по-скоро 9. И ми е много интересно вие какво мислите, но определено ще бъде от тези летните готини свежи хитове, особено това като го пуснат в някой бар на морето, бомба, зарежи го, маме, да си те наникаш и да си избухваш, супер! Това е. Ще очаквам вашите коментари за песента, защото ми е много интересно какво вие мислите, какво е вашето мнение, така че ще го очаквам както тук, така и в Instagram. И ви благодаря, че изгледахте видеото. Чао и ще се видим следващия път.